Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Представям ви рецепта за вкусна зърнена закуска от лимец и годжи бери. Лимеца ще го направим на флейки с помощта на ето тази машинка. Но преди да включим, ще сложим годжи берито, така че то да остане отдолу. Така, пускаме машинката. Готово! Имаме прясно смляно мюсли от лимец, а под него сме сложили годжи бери. Годжи берито понякога го заменям с сушени круши, друг път с сушени кайси. Тук дори съм го правил с няколко пъти с сушени форми. Общо взето, каквото и да сложите, няма да сбъркате. Сега ще го залея с топла вода. Понякога заливам със студена от вечерта. Ако залея сутринта, тогава може с по-топла. Ако искам да стане още по-бързо, мога вече и с гореща. Това е по ваше желание или по желание на този, който приготвя тази вкусна зърнена закуска. И вече в зависимост от температурата на водата, ще омекне по-бързо или по-бавно. Но общо ето бързо омеква. Предполагам, че след половин до един час максимум, освен че лимецовите ядки ще са набъбнали, същото ще се случи с сушените плодове и всичко ще стане една хубава консистенция, готова за ядене. Няма да е необходимо да подслаждаме или да слагаме нещо друго. Ще имаме една пълноценна, супер зърнена закуска. Покривам и след половин един час ям. Надявам се рецептата да ви била интересна, да ви дава идеи какво вие можете да сътворите. Всичко най-добро и до нови срещи!